е скандален, провокативен, дизайнер по образование, известен с гримьорската си четка, най-добрата при това, водещ и светски коментатор. Името често е най-забърквано в най-големите хайлайф свади, така че приятно ми е, че днес мой гост е дизайнерът Валентин Колагин. Здравей! Здрасти, приятно ми е на мен, че гостувам на толкова очарователна и сладка водеща като теб. Много ти благодаря. Ти също си доста очарователен. Направо галиш окото ми. Много ти благодаря. Завършваме така предаването именно с теб. Къде се загуби толкова време? Имам чувство, че се загуби от медийното полезрение. Къде беше? Дал съм си малко почивка, защото всъщност от тези медийни изяви няма особена полза, само негативна енергия, която натрупвам. И в същото време така доста често пътувам до Дубай и работя също така там. И като може би гримьор? за това. Да, като гримьор само. Аз съм дизайнер по образование, но не практикувам професията си официалната. Гримьор ми е също официална професия. Така преминал съм едно обучение на MAC Cosmetics, което беше на така много високо ниво с най-добрите гримьори от цял свят. Прекрасно. Добре, ти работиш с ни от утвърдените имена в българския шоу-бизнес. Имена от поп-фолка, Галена, доколкото знам Емануела, Галя Миро от Каризма. Да, с Галена не съм работил никога. За сега, поне за сега никога. Значи нещо информацията не е. Няма значение, да. Добре. Аз не се гордея толкова с популярните лица, с които работя, защото според мен те трябва да се гордеят със своя гримьор. И не обичам да си правя реклама на гърба на популярни личности. Мисля, че за тях би било по-голям комплимент, ако аз ги гримирам. Да. Така че това не е особено важно. Надявам се да спечеля симпатията ти някой ден. Ти вече имаш. Добре, благодаря ти. Добре, няма ли някоя така глезла на шоу-бизнеса, някоя доста претенциозна дама, която може да често казано, най-претенциозното от всички, аз ще го кажа и с и днешна дата. Сблъсквал съм се, работил съм също така и с световно популярни звезди, като Надя Али, която е носителка на Грами, Мила Йовович, също съм гримирал актрисата. Сблъсквал съм се с много големи звезди, но всъщност най-звездоманско поведение през годините не видях по-мащабно това на Галя от Каризма. Галя от Каризма? Да, тя направо ме беше побъркала. Това пък не го очаквах. Беше ме побъркала, да. Много претенции, много изисквания, а насреща, за съжаление, не подплатено финансово възнаграждение. Добре, ти си бил гримьор на голямата актриса Мила Йовович. Как я спечели? Не съм бил неин гримьор, просто снимаше тук един филм и съм я гримирал, нали? Не, че съм бил неин личен гримьор. Как избраха именно теб? Честно казано, моето име беше в... Той все още, но сега в момента локацията ми е Дубай, в един сайт, в който се презентират гримьори, модели, фотографии от цял свят. И аз си бях пуснал портфолиото там. Следователно се свърза с мен нейния асистент и така проведохме. И така те избрах. Да. А нейното поведение какво беше? Знам, че си е доста земна. Абсолютно нормално, да, има много красиви очи, пронизващи просто. Много сладка, много нормална. Аз в смисъл, те са си хора като нас, няма никаква разлика. Това, че примерно нейното поприще е актриса, нали, или световно известна актриса, това не я прави по-различен човек от нас. Хапнахме си чипс, поговорихме си малко и така. Много готино. Исках да те попитам също така, през 2011 година пък правиш едно еротично шоу, Birthday Show. Да, то в миналото всъщност, Какво се случи с него? Защо не продължиш? Моята цел беше да натрия носовете на едно конкурентно шоу и да покажа, че мога да го правя по-добре от тях. Мисля, че се досетих на кое. Да. Добре. И всъщност в момента, в който спечелих наградата за най-добро шоу, за 2012 или 2012 година, и най-посещавано, разбира се, защото клубовете бяха пълни, когато аз поставях моето шоу. С лице трябва да споменем Златка Димитрова, която по-късно стана вече, нали, така, Златка, която познаваме навсякъде, като по-голяма звезда, участва в Вибрадър. И много други красиви жени, които започнаха кариера след това на модели. Мис България Венета Кръстева, която стана Мис България след това също е така. Аз се качих за пръв път на сцена.
И разни други момичета, плеймейтки, които после станаха. Общо взето, доста добре се приветстваше шоуто, но просто реших, че... Няма ли да направиш някой нов спектакъл? Може че би ти се някой получил? ден, за сега Защо нямам не? такива амбиции, да. Добре, ти звучиш като човек, който винаги му се получават нещата. И много бързо ми омръзват обаче също така. Какво зодия си? Да си зодия близнаци? Дева. Дева! Много странно. Защо така? Хващаш Стават ми нещо, много бързо оставяш го. интерес. Може би, защото ставам прекалено добър в това, с което се захващам. Нямам конкуренция и ми става безинтересно. Да смяташ, че в България няма конкуренция достатъчно. Смятам, че аз нямам конкуренция. Конкуренция може би има. А да. за Дубай? За Дубай има, също така и в световен план. Нали, също има така доста по-добри гримьори от мен. Аз не си въобразявам, че съм най-добрият гримьор в света. В Америка имам така хора, които харесвам, мои идоли, които са наистина много добри гримьори. И така. Като каза Но тук на Америка, локално ниво не ми е толкова интересно. Като каза Америка, мисля така да започнем да коментираме тоалетите, гримове, прически на холивудските звезди. На най-бляскавото събитие, да, тази година. Скоро Оскарите. бяха Оскарите, да. Нека да разгледаме част от тоалетите на някои от звездите. Всъщност имаше един Ще гаф. ме използвате сега отново, докато съм Ще те тук. използваме, докато си тук. Имаше Да ги един гаф, обсъдим. доколкото си спомням. Да. Объркаха кой е най-добрият филм на годината в началото. То тази година като цяло май е годината на гафовете и на объркванията. Ето сега започваме с Мерил Стрип, която ми показвате. Тя също стана огромен скандал. Дори мога да кажа, че това е най-големия скандал тази година на Оскарите. С тоалета на Мерил Стрип, който беше първо изготвен. Защото всъщност ангажимент към нейния туалет първо пое Карл Лагерфелд, нали, главният дизайнер на Шанел, да. След Изглежда което, много добре. да, от кутюр, правен по нея, започва да се шие туалета. По този туалет, който те са подготвили, има над 100 часа ръчна работа. И в един момент асистентите на Мерил Стрип се обаждат по телефона и казват, че Мерил Стрип се отказва се от туалета на Карл Лагерфелд, който между другото е на стойност 100 000 евро. Да, 105 хиляди евро, за да бъдем по-точни. Отказва се, защото тя получава по-добро предложение от друга модна къща, която освен, че ще осигури туалета за Оскарите, заявява, че ще плати хонорар, за да облече нейната тяхната рокля. При което Карл Лагерфелд побеснява, буквално побеснява и обявява медийна война на Мерил Стрип. Като казва, че обяснява всъщност, че модната къща, която той представлява, няма такава практика да дава хонорари на звезди, за да носят тяхните рокли. Естествено, всеобщата практика е да се подарява роклята, която носи звездата. Това правят всички модни къщи. Впоследствие пък Мерил Стрип отговаря, че ще го съди, започва медийна война, обяснява се, че това не е така и че тя няма нужда. Всъщност тя после се отхвърля от обясненията на асистентите си и казва, че всъщност тя няма да получи пари за това, че ще облече рокля на Елисап. Всъщност това е роклята на Елисап. Това е роклята на Елисап, с която тя се появява. Много елегантно, особено за нейната възраст. Подчертава раменете, така. Тя много набързо, между другото, и влезна, почти няма снимки на червения килим, защото тя твърди, че тя имаше годишнина, юбилей по-скоро, нейната 20-та номинация на Оскарите. Тя е жената с най-много номинации, най-много награди в историята на Оскарите. Абсолютно заслужено. 3 награди, 20 номинации, да. Сега виждаме Фелисити Джонс. Какво ще кажеш за нейния туалет? Фелисити Джонс, доколкото си спомняме, в рокля на Диор, която не ми допада. Аз много харесвам Диор. Това е, нали, може би с самата традиции. дължина не е много подходяща. Дължината не е подходяща, оптически изкъсява краката. Да. Освен това, кройката, която е на бюста, леко й придава една увисналост, изплесканост на бюста. Изобщо цялата й фигура изглежда доста отпусната в тази рокля. Не е подходяща Аз много рокля за харесвам нея. Диор, моите уважения, но но те са с многогодишна традиция. Особено роклите, които са от кутюр, но тази рокля не е добро попадение и минус за Фелисити Джонс.
Слагаме един минус, продължаваме нататък. Нека видим... Хали Бери е това. Това е Хали Бери, която ми е супер любимка. Тя спечели Оскар за Балът на чудовищата. Аз съм голям киноман, между другото, и знам всичко. Да. И много я харесвам, но това мисля, че беше рокля на Версаче. Харесва ли ти то как изглежда? Самата рокля, между другото, ми харесва. Самата рокля ми харесва, но мисля, че на нейната фигура не й стои добре. Да, и аз така смятам. Нещо и от към прическа сякаш. Прическата също, да. Да, аз между другото, може би трябва да обърнем малко внимание на прическата и на гримовете. Точно заради това съм подготвил и снимки, между другото, които снимки ще бъдат и в моята страница. Малко по-обширно ще обсъдя всеки един тоалет, така че всички, които искат, могат да ги видят по-късно. Но първо промоция при вас тук. Да, първо при нас. Косата е като гръмнала, нещо е ядосана. Да, нещо е ядосана. Вижда се, че е някаква асиметрия, квадратна прическа. Според мен това не е нейната прическа. Може би естествената и коса, нормално, но и с тези кичури, които са ужасно от живелица. Да. Въобще не ми харесва косата. И минуси за Хали Бери. Минуси, тя има някакви коси, които са излезнали извън строя тук. Добре, нека продължим нататък. Скарлет Йохансън. Това е моята любима актриса. Какво ще кажеш за нея? И тя има дръпчинки като нас. Тя е много сладка. Аз се харесвам много Скарлет. Мисля също така, че новата й прическа е голямо попадение. Доста свеж вид и бунтарски. Да. Тя има правилни черти, така че такава една прическа е подходяща за нея. Много нежна, неопорочена. Да, но роклята обаче е голям провал. С тази рокля тя изглежда като една дойка или една кърмачка или родилка, не знам какво да кажа, но така доста пишни форми, сякаш отпуснат бюст, голям корем, с този черен кожен колан, който според мен се бие с цялостната визия на тази романтична рокля. Да, крайно неподходящ. Колана е също неподходящ. Ще съвсем да изглежда като дойка, както се изрази. Да, иначе за грима можем да кажем, че е съвсем семпо в традицията, в духа на Холивуд, нали, тяхните гримове се различават доста от нашите, които ние сме свикнали да гледаме. Не можем да кажем, че има грешки в грима. Свежо лице. Нека сложим плюс на нея, защо заради тази рокля и колана не можем изобщо да й сложим плюс, по-скоро минус, да. Много си взискателен и строг. Задължително. Добре, продължаваме. Има и такива, които ще похвалим, които са безупречни. Малко по-късно ще ги видим тях. Добре, нека видим следващата дама. Рут Нега виждаме в момента на екраните. Да, тя е всъщност една от най-лошо облечените, според мен, актриси тази година. Грима е също потресаващ. Много тъмна кожа. С този тъмен грим прилича на пигмей. Или, нали, да не обиждам, да не ме изкарат, че съм, нали, да не кажа като на жена от ромските... Да не кажа, че съм расист, но прилича на жена от ромското малцинство, нали? Сплесква някакси бюста. Не е за тъмна жена, според мен. Също така червените цветове като цяло не са подходящи за червения килим, защото се сливат с мокета. Виола Дейвис също се появи с червена рокля. Абсолютно. И всяка година стилистите ги съветват да не обличат червени рокли, защото не е окей на червения килим и те продължават да го правят. Да, всъщност това е тази другата актриса, която Дженифър Голдуин ли беше? Сега ще ти кажа. Точно така, Дженифър Голдуин. Която имаше някакъв дебат, че всъщност роклите им страшно много си приличат, дали не са същите рокли. Всъщност не са. Но всъщност се оказва, че Дженифър е с рокля на Мухейт Заир. Мисля, че. Да. Вляво каква беше роклята, не знам, но Ели Сап мисля, че беше. Но съвсем различни дизайнери, да. Не, Валентино, извинявам се, Валентино. И двете рокли са много грозни. На Дженифър пък не отива тази прическа въобще, за разлика от Скарлет. Тя има много голяма глава, кръгла, така че въобще ни отива тази къса прическа. И като цяло роклята изглежда, тези две рокли изглеждат малко като... те са винтидж като цяло моделите, но наистина предават едно лелско такова излъчване на дамите и по-скоро са ми като стара градска песен, като нашите стари градски песни, бабичките, които пеят с капели. Или пък някакъв руски стил, такъв каран преди 2 века. Въобще не ми харесват. Добре, продължаваме нататък. Следващата снимка ще бъде на една
актриса, любима на всички. Алисия Викандър спечели миналата година Оскар за поддържаща роля. Обаче... И за съжаление, да, е също така, даже според мен най-лошо облечената. Най-големия минус тази година можем да дадем на нея, защото наистина на този нисък кръст, тази рокля, също така тя няма никакъв бюст. Няма талия, няма и бюст, няма какво да подчертае. Така изкуствено смачкани, извадени навън гърди, които въобще не стоят добре. Ужасна рокля. Мисля, че това е рокля на Диор. Но тя е толкова сладка. Това мисля, че едната е рокля на Диор, защото Диор се представят с две рокли. Едната е на Чарли Стерън, другата е на нея, която по памет сега цитирам, но виждам, ето, че може да има пропуски. Ето, че лоша рокля. Прическата също не е добре направена. Излязла от банята. Да, грима също не ми харесва. Да ни заклемят тук с теб за хейтери, но все пак... Прилича малко на housekeeping. Да. Или иначе казвам на домашна прислужница с този грим. Има страшно много чар в нея. Не бих казал, чак пък толкова много чар. Има уникално излъчване. Аз много я харесвам, но просто... Несполучливо се оплаква. Много несполучливо. Добре, продължаваме нататък. Това е тази сега актрисата, която много нашумя. Тя е Бланка Бланко, да. Какво се затрони? Тя всъщност е един от големите скандали. Както казахме тази година, Оскарите бяха съпроводени с много гафове и скандали. Това е един от тях. Тя беше без бельо. С тази рокля и за съжаление фотографиите на няколко пъти я изхванаха, заснеха срамните части. Да, малките и тайни. Вау, това е доста смело решение. решение. Както се шегувах миналия ден с един приятел, тя самата рокля е като роза и нейната розичка също е цъфнала. Да. Явно се падах типични жената. Обича да се показва. Добре, пишем минус тук. Пишем абсолютен минус, да. Въпреки, че много хубави крака има дамата, но... Не, тя е хубава, иначе от към прическа и грим мисля, че добре се е получило. Не толкова. Прическата и грима не е толкова, но краката са и забележителни. За съжаление, лош подбор на роклята. Добре, продължаваме нататък. Тук виждаме Мика Леви. Мика Леви, която също е една от най-неподходящо облечените. Тя, предполагам... Тя беше композитор, нали така? Композитор. Да? Тя е композитор. Виждаме в мъжки костюм, малко по-голям размер. Сега тя се е подвела по тази мода, нали, където има сега бойфренд джинс и така нататък. Да носиш тишърка по-голям размер и дънки по-голям размер. Все едно носиш дрехите на гаджето си. Да. Но тя е попрекалила с този тъмен кафяв костюм, който е отвратителен цвят, освен всичко. И също така обувките, които са обувки за планински обувки. Не, планински обувки за катерене. Те може би са и много удобни и тя си е свикнала с тези обувки, но мен ми приличат на обувки, които са планински обувки с грайфери. Отляво дамата беше някакъв документален режисьор на документални филми, мисля, че. Нейното име го забравих как беше. Не е нужно и да го запомняме. Но тя е също с много... Тя изглежда добре. Не, роклята не е добре. Първото, което тя е с много нисък ръст и тази рокля подчертава ниския ръст. Също така тази дантела, която начина по който е наредена изобщо самата шарка на дантелата, на мен прилича повече на покривка. Нейна рокля и самата форма трапец, тя е като една плътноходка, която може да отплава. На мен ми харесва. Допада ми как изглежда, но не ми харесва комбинацията от тези плитки с косата. Се бият двете неща. Защото все пак това е стрит стайл, нали? Тези плитки, които са в същия момент с официална рокля и клъч, не стоят добре. Продължаваме нататък. Винс Вон виждаме тук. Това е Винс Вон и неговата съпруга, на която винаги забравям името. Аз също не мога да се сетя, но изглеждат много добре. Да, между другото чух, че Любомир Стойков казва, че в едно друго предаване, всъщност, че това е рокля на български дизайнер, но според моите... Това не е роклята на български? Не, това не е роклята на българския дизайнер. Да, ще покажем по-късно. А тази зелената рокля, дамата, това е всъщност роклята на българския дизайнер, който живее в Австралия, но той е от български происход. Как се казва?
Пол Василев, мисля, Пол че, Василев, точно така. Готина рокля, определено. Ами тя, между другото, беше една от шармантна. оплютите рокли. Попадна в няколко класации на издания за Worst Dressed Celebrities on Red Carpet. Така че лично аз се чувствам горд, все пак, че български... се казваше актрисата? Да, тя е актриса и композиторка, мисля, че. Тази дама. Доста забавна, но с бяла Но все коса. пак ние можем да бъдем горди, че имаме българско участие, някакво, нали, дизайнер с български корен. Да. Всъщност тук интересното при тази дама в ляво е, че това е Ема фон от германски происход. Не мога точно да се сетя за името й, но също не заслужава да бъде запомнена. Интересното при нея е, че тя е селебрити мейкъп артист и тя е една от известните гримьорки, която поддържа макияжите на визията на известните личности. Няколко от актрисите тук с нейн грим. И тя изглежда доста по-добре от голяма част от не, на мен не ми харесва. Потресаваш грим. Аз точно заради това съм я подбрал. Подбрал съм и тези, които ми харесват, но те са, както се казва, перли в целия океан от бижута. Нямаме много време, затова препускаме напред. Никол Кидман виждаме в момента. Това е Никол Кидман, която... Ето, Никол Кидман е първата, която ще похвалим. Аз обожавам Никол Кидман. Нещо положително да чуем. И тя винаги е много елегантна, много финна, много премерена. Тя е много висока, много стройна. Естествено, всяка рокля на нея би стояла по съвсем различен начин. Добре, слагаме голям плюс. Голям плюс на Никол Кидман, която и с безупречен грим, бяла като мляко кожа, страхотна е Никол Кидман. Тук виждаме Джесика Биел. Гаджето на Джастин Тимбърлейк. Жена му всъщност, да. Те имат и дете. Какво ще кажеш за нейния туалет? Ами на мен много ми харесва. Да, на мен много ми харесва. Всъщност нейният туалет е провокиран от формата на статуетката, на златната статуетка на Оскарите и е пресъздаден в тази рокля. Добре изглежда. С едно бижу страхотно на Тифани с диаманти и пера. Да, харесва ми. Да приключваме. Няма да видим най-хубавите неща. Това е Дакота Фанинг. Дакота Фанинг е страхотна. Да, страхотна е. Тя е с винтиж рокля на Гучи. Уникална, в много бледо жълто. Харесва ми много. За съжаление, времето ни притиска и трябва да приключим. Ще идваш пак. Нека видим само и черешката на торта. Това е най-добре облечената актриса тази година. Която спечели миналата година Оскар за женска роля. Точно така. Много и този път е в рокля на Оскар де ла Рента. Уникална рокля, супер стилна и разбира се в черно. На огромният плюс. Добре, много благодаря за твоето гостуване. Благодаря и аз за поканата. Желаете един прекрасен ден и ще се видим отново. Мерси. Уважаеми зрители, най-накрая дойде момента, в който трябва да се разделим, за съжаление, но ще се видим утре отново по същото време.